Аз вече рискувах много, когато започнах тази поредица. За да ти разкрия обаче една пазена тайна от кухнята. За да можеш да купуваш, внасяш и продаваш автомобили от Европейския съюз, без да платиш една стотинка ДДС и да печелиш 5-цифрени суми от сделка. Ще бъда нападан, упрекван и смятан за лудстам, но съм тук за теб, за да те вкарам в голямата игра. Абонирай се за канала, за да подкрепиш мисията и да не пропуснеш следващите ключови тайни. ЕООД или ООД? Големи въпрос. Изборът, който решава бъдещето ти. Когато започнах да разкривам тези тайни, хората ми казваха, че съм луд. Но знаеш ли, всички велики начинания започват с една луда идея. Тук е твоят избор. ЕООД или ООД? Тук е решаващо. ЕООД е за теб, ако искаш да си единствен господар на съдбата си. Лесно управление, пълен контрол, минимални пречки. При ООД обаче тук е подходящо, ако искаш да си в партньорство с някой. Споделен риск и ясно разпределение на отговорностите. Ето ти един пример. Иван избра ЕООД за бързина и независимост. Мартина обаче предпочете ООД, за да раздели отговорностите със съдружник. Има и една малка уловка. Кой код по КИТ да избереш? Или код на икономическата дейност. Точността е твоят ключ към спокойствието. Преди години, когато направих първата си сделка, имах чувството, че всички пазят истината далеч от мен. Сега съм тук, за да ти дам тази информация, която нямах тогава. Правилната регистрация е важна, за да избегнеш бъдещи глоби. Код 4511 добавяш, когато продаваш автомобили. Код 4519, когато продаваш други моторни превозни средства. И код 4531, когато продаваш авточасти и аксесуари. Ето ти един пример. Един познат плати 2000 лева глоба, защото не вписа код 4531. Една малка грешка може да ти коства много. ДДС. Тайният инструмент за максимални печалби. Знаеш каква е разликата между хората, които успяват и тези, които мечтаят? Първите предприемат конкретни действия, вторите само чакат. Регистрацията по ДДС позволява да оптимизираш процеса и разходите си. Купуваш автомобили от Европейски съюз с 0% ДДС. Възстановяваш платения ДДС при внос извън Европейски съюз. Ето ти един пример. Михаил се регистрира предварително и веднага започна да търгува с 0% ДДС, увеличавайки печалбата си още от първата сделка. VS. Малката стъпка, която решава големите сделки. Бизнесът с автомобили не е само за коли. Той е за психологията на това да управляваш риска, страха и амбицията си. Това е играта, в която трябва да влезеш. VS е твоят паспорт за пазара в Европа. Без него губиш правото да търгуваш без ДДС в Европейски съюз. С него обаче ставаш надежден и проверен партньор.